Здравейте на всички, аз съм iGameplay.bg. Обратно с нов клип, свързан с компютри. Първо бих искал да отбележа, че много се радвам, че предишният ми клип "Защо не ползвам антивирусна" се прие толкова добре. Всъщност не очаквах толкова хората да са съгласни с мене, по-скоро очаквах да ми скочат, да си защитат антивирусните. Но все пак се радвам и благодаря за подкрепата. За днешния клип съм подготвил тема, за която има страшно много грешна информация. И често хората не я разбират толкова много. И да, тя е именно оверклокването на процесори. Какво всъщност наричаме overclock? Както знаете, всеки процесор излиза от фабриката с определена тактова честота. Дали ще бъде както на моят процесор 4 ГГц или някаква по-различна. Оверклокването се състои в това, че всъщност увеличаваме работната честота на нашия процесор с цел да извадим по-добър перформанс. Тъй като много често процесорите, които си купуваме, имат способността да работят на по-висока честота. В какво се състои един оверклок? Най-общо познатия и най-общо практикувания оверклок е това да се дигне множителя на един процесор. Множителя това ще рече, че всеки един процесор идва с базова тактова честота, в случая на Skylake това е 100 МГц, както и на много други предишни генерации, и самия процесор има собствен множител, който умножава тази стойност 100 МГц по някакъв брой. В случая на моят процесор, примерно, множителя фабрично е 40, т.е. се получава 40 по 100, 4 ГГц. Другия също вариант за оверклокване, който повече се практикува в процесорите, които не са с отключен множител, т.е. тези, които нямат К в модела, това е вдигането на тази базова тактова честота. Като т.е. един вид се промени не самия множител, ами базовата тактова честота, която се умножава по този множител. Тоест, ако базовата ни тактова честота е 100 МГц, имаме 40 множител, да речем, дигаме базовата тактова честота до 103 МГц или пък до 110 и в случая получаваме overclock до 4,4 ГГц. Причината, че не се оверклоква толкова много с базовата тактова честота на процесора е защото когато променим базовата тактова честота на процесора, това обикновено значи, че и оверклокваме почти всеки един друг компонент, който си говори с процесора. Тоест един вид оверклокваме видеокартата си, оверклокваме северния и южния мост, оверклокваме също така и паметта, което не винаги е желан резултат от всъщност оверклока, тъй като това може да се отрази негативно върху работата на компютъра ви, в случай, че тези компоненти не държат на оверклок. Кои всъщност процесори могат да се оверклокнат по метода на множителя? Това са всеки един Intel Skylake процесор с K в модела. Тоест 6600K и 5 и 7 6700K и подобни. Също се отнася и за предишните генерации на Intel. Но всеки Intel процесор може да се оверклоква по метода на базовата тактова честота. Относно AMD, всеки един AMD Black Edition процесор може да се оверклокне по метода на отключения множител, но всеки един от тях може да бъде оверклокнат по метода на базовата тактова честота. Какво ни трябва за един успешен оверклок? За Intel това е Z170 чипсет дъно, а за AMD вече мисля, че всяко едно дъно всъщност може да ви позволи да оверклокнете. Качеството на всъщност самия оверклок вече се определя от това какво е дъното обаче. Тъй като на самото дъно има едни такива малки фазички, които обръщат 12 волтовото захранване, което захранването на компютъра ви отдава в динамично нужното захранване на процесора, което е между 1 волт и 1 и там 5-6. 5-6 вече в екстремни случаи. Обикновено дъната, които са направени за оверклокване или пък специализират в оверклокването, имат големи пасивни охлаждания върху самите фази, тъй като те наистина отдават едно прилично количество топлина, докато имате силен оверклок. Колкото повече фази има едно дъно, толкова всъщност е по-доброто за оверклокване. Стигаме до възможно най-тежкия въпрос. Има ли смисъл? Ще ви дам една аналогия. Купувате си кола, чисто нова, при което изкарвате да я пробвате, да речем на една писта, тръгвате да натискате педала и в един момент усещате, че спира до посредата, образно казано. Тоест, видимо педала има още колко надолу да отиде, обаче нещо го спира. Затова с един вид, ако искате да си оверклокнете колата, един вид спирате бариерата под педала, т.е. не я спирате, ми сваляте по-надолу, така че да можете да бутнете педала още по-надолу. С други думи, да извадите повече перформанс от колата или процесора ви. Често процесорите с K множител или пък Black Edition излизат от фабриката на доста по-ниска честота, от която те биха могли да работят, без никаква опасност от съсипване на чипа.
Например, моят процесор i7-6700K съвсем спокойно, фабрично е на 4 ГГц, 4,2 ГГц буст, съвсем спокойно бих могъл и съм го дигнал на 4,7 ГГц. И няма абсолютно никаква опасност в това да си прецакам чипа или всъщност, че му съкратявам живота. Тъй като не го храня с повече волтаж, отколкото трябва, държа го достатъчно хладен, не прегрява. Та, има ли смисъл? Ако не си купувате процесор с отключен множител, т.е. K процесор или AMD Black Edition, няма абсолютно никакъв смисъл да си оверклоквате процесора. Но в случай, че сте си закупили процесор, който е с K накрая или пък е AMD Black Edition, тогава вече е грехота в случай, че не го оверклокнете. Тъй като вие вече сте дали пари всъщност за способността за оверклокване. Относно гейминг, оверклокването по време на гейминг в сегашно време не мисля, че ще се отрази кой знае колко много с сегашната генерация на Intel Skylake. Относно AMD вече не мога да кажа, тъй като не съм се занимавал с AMD процесор да играя да го оверклоквам. Къде всъщност бихте могли да видите по-добър перформанс, когато оверклокнете процесора си? Едно от местата това са приложения, които работят само и единствено на едно ядро. Да речем, например, аудиоенкодерът Lame, който енкодва MP3 файлове, то работи само и единствено на една нишка. Тоест, в случай, че си оверклокнете процесора, тъй като Lame използва само и единствено едно ядро наведнъж, можете да видите доста голямо подобрение в работата на енкодера. От друга страна обаче, примерно архиваторът 7-zip, който е multi-threaded приложение, т.е. използва всички възможни нишки, които би могъл да използва докато използва алгоритми, там не бихте видяли толкова голямо подобрение. Освен това, също и за видеообработка, като Sony Vegas, Adobe Premiere и After Effects, те също са multi-threaded приложения, т.е. използват възможно най-много нишки, които биха могли. Там също не бихте видяли толкова голяма разлика в времената за рендър и т.н. И сега стигаме до въпроса, за който има най-много грешна информация онлайн. И това е: оверклока опасен ли е? Накратко, оверклокът не е опасен в случай, че го правиш умно. Един от митовете е, че всъщност оверклока съкращава живота на вашия чип. Първо бих искал да кажа, че топлината е най-големия убиец всъщност на процесори. И да, всъщност бихте могли да съкратите живота на вашия чип чрез оверклокване, но обикновенно, когато процесорът ви държи температури от сорта на 90 градуса, докато го използвате, докато е оверклокнат, това обикновено не вещае добро за самия чип и за самия оверклок. Тоест, колкото по-добро охлаждане имате, толкова по-големи оверклокове можете да си позволите и толкова повече ще си запазите живота на самия чип при оверклок. Оверклокването на един процесор би могло да бъде опасно в случай, че започвате да подавате прекалено високи волтажи на процесора си. Тъй като бихте могли да предположите, че когато искате процесорът ви да работи на по-висока частота, съответно ще му трябва и повече ток. А всъщност топлината, която се отдава от самия процесор, е директно свързана с това колко ток всъщност му подавате. И често топлината, която процесорът отделя, много често експоненциално расте спрямо колко ток му подавате. Тоест, в един момент може да добавите 0,05 волта ток към него да му пуснете и в следващия момент, когато добавите още толкова, температурата да скочи с 20 градуса. Което да, в такъв случай, ако не можете да си охладите процесора, наистина му съкращавате живота. Но, имайте го това в предвид. Това, че му съкращавате живота, не значи, че процесорът ще ви умре след една година ползване. Но това всичко зависи от тъй наречената силиконова лотария. Силиконова лотария хората онлайн наричат какъв всъщност чип от какъв силикон ще получиш от фабриката. Тъй като силикона, от който се произвеждат самите чипове, варира от плочка до плочка. Тоест, примерно, на един пичага процесора може да съвсем спокойно да се оверклоква до 4.9, на другия пичага процесора му не може да отлепи повече от 4.3 примерно. Но се водят един и същ модел. В крайна сметка, опасно ли е да се оверклокне процесор? Отговорът е не, в случай, че имате способността да поддържате адекватни температури и целта не е всъщност да си подпалите компютъра. Ами, това беше за това видео, надявам се да ви е харесало, надявам се да сте получили поне малко информация за това какво представлява един оверклок, когато става дума за процесор. Аз бях iGameplay.bg и до следващия път.